Това е връзката между COVID и, разбира се, цените на храните. Това ще направим заедно с Васил Симов, шеф на стоковата борса. Здравейте, господин Симов. Радвам се, че сте тук при нас, защото много любопитни неща можем да покажем. Здравейте. Благодаря за поканата. Наистина има какво да кажем. Каква е връзката? И има ли връзка? Къде откривате вие? COVID-а е един от факторите, който подейства много силно върху това цените на някои хранителни продукти да вървят много стръмно нагоре. Но не е само COVID-а. Световните цени на петрола, световните цени на или цените по света на електроенергията също допринесоха хранителните стоки да поскъпват. И то да поскъпват доста над инфлацията. Споменаха преди малко за размера на инфлацията, някъде 6, 7, 8% може би ще бъде. Ако стоките поскъпват в рамките на инфлацията, това би било добро за всяко домакинство. Но фрапиращи са случаите, когато имаме поскъпване в пъти над инфлацията и се отразява негативно. Слушах едно ваше интервю, между другото, по БНТ, и там заявявате, че стоките са поскъпнали с 30%. Да, има стоки, например, при зърното. Най-вече при пшеницата, до някъде малко по-малко, около 25% е при царевицата. Това поскъпване на годишна база е наистина много. Говорим за инфлация в рамките на 7-8%, а поскъпване при фундаменталните хранителни стоки, борсовите хранителни стоки, над 25-30% нагоре. Може ли да се овладее този процес изобщо по някакъв начин, чрез някаква формула, механизъм, дали от регулатори държавни или нещо друго? Овладява ли се този процес? И ще помоля колегите, ако може, да пускат периодично и графиките, с които разполагаме, за да ги коментираме. По принцип, пазара е най-силният фактор, който определя цените. Всички административни мерки, които могат да бъдат взети, дали от едно правителство, дали от едно домакинство, или от една фирма, от една корпорация, те имат временен ефект и много малък ефект. Пазара е този, който, срещайки търсенето и предлагането, формира равновесната цена, както я наричаме ние, равновесната борсова пазарна цена. Всичко зависи от търсенето и предлагането. Ако, както сме в момента, търсенето е на доста по-високо ниво, а предлагането на по-ниско ниво, заради спрени производства и COVID-а, за който питахте вие, тогава цените вървят нагоре, защото има недостиг на стоки в световен мащаб. Такава е картината, например, при производство на пшеница. Цялото земно кълбо яде хляб. Някъде повече, някъде по-малко. Но пшеницата е тази фундаментална стока, която формира до голяма степен и цената на хляба, и цената в последствие на останалите хлебни продукти. При пшеницата имаме едно повишаване в рамките на календарната 2021 година, някъде около 30% в световен мащаб. Ако производството в световен мащаб е около 770 милиона тона, това е по данни на Световната асоциация на зърнотърговците, то потреблението в световен мащаб е с 10-15 милиона тона по-голямо. И ако ние в България имаме добро производство на пшеница и даже имаме доста за износ, близо 2/3, ако не и 3/4 от нашата пшеница се изнася, защото имаме достатъчно производство, в земното кълбо има региони, където има страшен недостиг на пшеница и това кара цените да вървят нагоре. Никаква административна мярка не може да спре... Категорично административна мярка може да тушира временно. Говорим най-вече за цената на хранителните стоки, тръгнах от пшеницата. Подобна е картината и при царевицата. Тя е друга борсова стока, която пък формира най-вече цената на месото и месните продукти, млякото и млечните продукти, защото царевицата е основната фуражна култура. И след като тя поскъпва в същия диапазон над 20% за година, не може да очакваме поевтиняване на млякото, поевтиняване на месото. Има ли опасност наистина за джоба на хората? Колко още ще скачат цените? Аз съм на мнение, че пазар е много динамичен. В момента се намираме в този стръмен пик нагоре. Това ли е пика обаче или предстои... Никой не може да каже. Никой не може да каже. Борсовите анализатори винаги стъпват на това, което е към момента. Връщат 6 месеца или година-две назад, за да направят една прогноза за тренда, който предстои. Но винаги могат да бъдат изненадени от други фактори. Например, тук ще включа и темата с горивата, с петрола, който е суровината за производство на бензин и на дизел. Имали сме моменти, когато петрола се е сривал почти до нула. Спомним си сделки от световните борси от типа на 10-15 долара за барел. И си спомним преди години, когато цената е била над 150 долара за барел.
Така че по отношение на петрола сега се намираме в някакво равновесие около 70 долара за барел в световен мащаб, но пък в началото на годината, в началото на тази година, цената беше някъде около 49-50 долара за барел. Значи и при петрола наблюдаваме едно увеличение с близо над 40, може би около 40-50% от тези, които бяха в началото на годината и сега в края на годината. Като сложим и този фактор, петролните продукти, които оскъпяват и хранителните стоки, защото за производство на всяка една хранителна стока се влага и енергиен компонент, както казват някои научни работници. Дали това ще са петролни продукти, дали това ще електроенергия, те също допълнително оскъпяват хранителните стоки. По отношение на инфлацията, обаче ми е любопитно какво мислите вие, ще се овладее ли това ускоряване в момента, което наблюдаваме, или те първо ще го усетим най-вече март и април, беше цитирал Асен Василев, финансовия министър. Наистина, месеците, в които най-много ще усетим това. Точно така, точно така. Това е така наречените сезонни колебания в инфлацията. Винаги инфлацията е най-силна през зимните месеци, защото тогава потреблението на ток, потреблението на горива, а в същото време и успоредно с това и потреблението на хранителни стоки расте. През лятото хората като че ли са малко по-лежерни, по-малко ползват електроенергия, поне ние в нашата страна сме така. Колкото до размера на инфлацията, е много важно да се каже, че при изчисляване точния размер на инфлацията се включват определена група от стоки, така наречената кошница за измерване на инфлацията. И там влизат и такива продукти, такива стоки, които не поскъпват. Например, произведения на електрониката, да речем монитори, телевизорите, не винаги поскъпват с тези темпове, с които поскъпват останалите стоки. И вижте на фона на тези около 50% поскъпване на горивата, 30% поскъпване на фуражните зърнените култури. Една инфлация в рамките на 7-8% на нас, така като анализатори, ни се оказва малка. Малка ли е наистина, обаче, защото първосигнално човек се казва... Да, тя е голяма, защото прогнозите бяха около 3%. Стана 8, което е повече от 2 пъти, което е стряскащо. Но на фона на световните цени на тока, газта, петрола, петролните продукти, зърното, като че ли тази инфлация се оказва нормална, бих казал, на фона на тази световна тенденция всичко да поскъпва. От тук насетне казвате, че прогноза по никакъв начин не може да се прави, нито за цените на стоките, нито за инфлацията най-вероятно. Има анализатори, които се опитват да правят прогнози. Това е нормално. Но аз като така борсов деятел, думата прогноза при мен не бива да съществува, да. Защото аз винаги се облягам на фактите от реалните сделки, които са се сключили у нас на нашата борса или по света на другите борси, които наблюдавам непрекъснато. И се вижда тази подчертана тенденция към поскъпване. Има една малка светлина в тунела. По-скоро два фактора могат да повлияят така да се тушира това голямо поскъпване. Едното е по-слабото потребителско търсене. Защото дори и всяко едно домакинство, камо ли пък бизнес, вижда, че когато цените растат нагоре, то домакинството или бизнеса се старае по-малко да купува от тези стоки. Свива така потреблението или затяга колана, както и да го кажем. Втория фактор е, че за сега прогнозите в реколтата от Южното полукълбо, припомням, че Южното полукълбо, най-големите производители на зърни и култури, това са Австралия, Аржентина, тяхната реколта ще бъде прибрана около март месец. Прогнозите са за много добра реколта в тези региони и това може малко да тушира поскъпването на пшеницата, на фуражите, оттам леко да повлияе и към туширане поскъпването на хранителните стоки. Не казвам рязко поевтиняване, но успех би било за пазара, ако до известна степен те се тушират. На финала сме на нашия разговор. Един последен въпрос, понеже говорихме, че държавата и изобщо административните мерки трудно биха овладяли, да речем, скока на стоките, на цените на стоките. Но имаме нова власт. Какво в икономически аспект е хубаво да бъде направено веднага от новоуправляващите? Много е трудно да задам съвет. На първо място стискам палци на новото правителство и се надявам да вземе адекватни мерки.
Няколко горещи картофа имаме. Да. Цената на тока в цяла Европа, която се отразява по безпрецедентен начин на бизнеса. Имаме инфлация, имаме поскъпване на стоки и гъста, услуги, видяхме. Гъста, петрола. Гъста, петрола. Точно да. Така. Много са факторите, които поставят тежки задачи пред нашето правителство. Не само пред нашето, и на всички правителства по света, особено в Европейския съюз. На първо място трябва да се следят пазарите. И това е моята роля. Винаги и нашата Софийска стокова борса дава точна индикация кое на къде върви, колко поскъпва, с какви темпове, за да може съответните правителства, така е по света, така и ние очакваме в България, да се съобразят с пазара, на къде отива, за да се предприемат мерки. Една от мерките, която беше взета за електричеството, спомняте си, това е за така наречения временен мораториум. Но това е чисто временна административна мярка. Може да се вземат по-пазарни, по-финансови така, мерки, които да тушират леко поскъпването с намаляване на данъци, с намаляване на акцизи. Но това пък ще удари вече бюджета на страната. Така че стискам палци на правителството и дано да намерят верния подход. А пък ние от борсата ще бъдем това огледало на икономиката, както я наричат по цял свят, да можем да даваме вярна и точна индикация за движението на цените. Много ви благодаря, господин Симов. Беше удоволствие. Това ден продължава. Останете с нас. Продължаваме след малко.